и на всички честита нова година! Прекрасно е да сме пак тук! Ох, и вие сте все повече! Много ми харесва това! Така, сега разказа, който аз ще прочета. Абе, хора, пощенска кутия за приказки има бебе. Гери, Турийска и Асен Козев имат бебе. Честито! Разказът се казва, нали, в какво се забърках. Автор е Албена Алексиева от град Каварна. Между другото, браво, има и други от Каварна. Или познавате авторката, защото тя винаги, когато прати разказ, Гери го включва. Значи е добра. Започвам. Откакто навърших 50, чувствам кошмарен дефицит на време. Усещам се като неосъществен супермен. Сериозно. Сериозно. Старая се да не пропусна нито един шанс. Но моят не ме разбира. В какво съм се забъркала, защо съм се забъркала, все това повтарям. Веднъж помагам на една старица да пресече улицата. Тя едва тепа с подпетените си обувки. Аз съм я прегърнала през кръста, почти я влача, защото клаксоните на колите подсказват недвусмислено, че нервите на шофьорите няма да издържат още дълго. Жената мъкне огромни торби. Арпаджик, чесън прас и още сума посеви. Решавам да я облегча. Дори се сещам, че тя живее през една улица от моята. Предлагам да отнеса чантите, а тя да си крета бавно, докато стигне. Жената се съгласява. Засилвам се и стоварвам торбите в дворе. След 2 дни в дома ми цъфват полицаи. Обвинена съм в кражба на арпаджик. Оказва се, че нейният дом е през още една пряка, а там, където съм издрусала турбата, собственикът на двора млати смотиката, за да набучи последния чесън от дарението, което е намерил пред къщата си. Празът ли? Ами празът отдавна е направен на баница. А аз пиша обяснение в РПУ-то. Отивам на колхозния пазар, пълня турбите и с хиляди извинения прекопавам градината на старицата, набучвам каквото съм пазарила, на моя у дома, нито дума, защото не ме разбирам. Преди няколко години пък до нас едно семейство започна строеж. Мъжът се насмуква като мотика през вечер. Като изляха първата плоча, се нанесаха в мазето. Една вечер съседа пак се направил на змей панталей и объркал къщите. Ние, нашата, ние заключваме, да се намъкнал той в нашата кухня. Пуснал си чешмата на главата, сумти и мучи, като Елен Лупатар. Абе, жена му на съседа е по-кротко от Божа Кравичка. Защо да ни помогна? Чисто по-женски, ей така, би го заведа. С една дума. Подхваща ми този пред кръста. През кръста и го влача за мазната ватенка. От прохладата ли навън, от що ли, идва на себе си той и се опитва да ми се изплъзне. Но не го пускам, защото си мисля, че ще хукне обратно към нас. Така, беззлобно и вяло се налагам известно време. Накрая съседът пада. Вече е в двора си, викам си аз, обръщам се успокоена, с намерението да си вървя. Той обаче станал, засилил се и ми набива такъв шут отзад, да излитам същински Батман, барабар с Робин и протягам така с една ръка напред, няколко метра летя. Приземявам се в нещо лепкаво, потъвам по корем и това е варната яма на съседа. Дивакът на времето изкопал такава яма широка и дълбока, като овалния кабинет на Обама, бе. Напълнил я догоре, като че ще варосва великата китайска стена. Добре, че върта е гасена. Хванала е коричко отгоре, но отдолу е коварно мека. Преодолявам я на крол. Накрая... Това ми харесва, искам си го представя. Във вар. Браво. Накрая все пак стигам до твърда земя. От нощницата ми капе вар.
Не мога да обясня на моя, защото приличам на негър албинос. И защо на щедрото ми четири букви е... Дупе, май, е това, да. Еми, щедро е. Ясно личи, значи, на това, отзад, номера на обувката на съседа ми, 48 номер. Ужас. Мъжът ми тихо мълком купува нова входна врата с супер секретна брава. Но, това, което смятам за най-дръзката си постъпка, ми се случи преди 3 дни. Месец преди Коледа е. В центъра на града имаме голям елха, сигурно ми е набор. Всяка година я кичат празнично, ама огромна. Украсата става с една висока стълба, закрепена върху камион, на който се покатерва Елтехник. Значи винаги я гиздят вечер късно или през нощта и на другия ден, ама елхата грейва просто страхотна красота. Връщам се аз една вечер от смяна, то е всъщност след полунощ. Отдалече чувам канска кашлица. Едновременно с това забелязвам, че ау, ами вече украсявате елхата. В тъмното различавам фигурата на човек, обаче който почти се задушава на метри от мен. Държи ръцете си пред гърдите си, привежда се все по-ниско към земята, бе, не може да диша. Ей, абе, явно получава инфаркт. Доста хиловичък е, затова заставам зад него, сключвам ръце в хватка през гърдите му и започвам да го поддрусвам, не знам защо. Обаче този пък се изхлузва и пада на колене. Нямам как да позвъня на бърза помощ, телефона ми е на ремонт, оглеждам се, шофьорът на камиона го няма, но болницата не е далеч. Селски човек съм аз, както моя ме нарича колхозна жена, и камион съм карала. Натиквам мъжа в кабината и подкарвам по главната улица. Абе, казвам ви екшън от всякъде. Осъществих мечтата си, хора. Спасявам човешки живот. Набримчвам машината до край. Този на съседната седалка пък се ококорило, започва да се домогва до кормилото. Бие ме през ръцете. От недостиг на кислород е, мисля си, в шок е. Опитвам се да му масажирам сърцето, докато той се е впил в гърлото ми. Боже мой, тази жена е готова на всичко, за да спасява хора. Невероятно. А си е пюр в гърлото ми ръце. С резки удари в гръдната област искам да възстановя ритъма на сърдечния мускул. Ужас! Ужас! Не искам албена никога около мен да бъде. В огледалото за обратно виждане се мяркат искри. Камионът не е от най-бързите. Кракът ми е върху гъста. Почти опира ламарината. Влетявам в болничния двор. Но успявам да спра пред бърза помощ, защото онзи яко се е вкопчил във вулана и започваме диви кръгчета из чемширите. Поради шумното ми пристигане на вратата вече ме чакат санитари с носилка. Очите им на пълъчинки. Накрая, все пак, рязко набивам спирачки. Хилавият изкача и впива взор в небето. Излизам и аз, гледам. Горе, върху камиона, на стълбата, жичкаджията, който украсявал градската елха, се е впил с ръце, крака и с зъби в стълбата. Боже, зад камиона се влачат кабели и кружки. На всичкото отгоре камионът е с пуснати подпори. Нали? Представете си. То за това е била тая газ. Заради стълбите ги е спуснал, нали? Санитарите смъкват техника и го мятат в носилката. Потресена съм. Абе, никаква човешка благодарност. В тишината, също като в екшените, се дочува вой на полицейски коли. Недоумяващо поглеждам умиращия, когато допреди малко, нали, се опитвах да спася. Пули ми се като треснат, питам с поглед, какво, защо, как? От следствието разбирам, че той е бил шофьор на камиона.
Люпе, моля ви се, тиквено семе, докато чакал онзи горе да си връзва жичките, задавил се със семка. А освен това, влагата в нощта, в нощ като тази, дразнела силно дробовете му. А аз? Еми пак, пиша обяснения в репелото. Абе, браво бе! Браво на Албена Алексиева от Каварна!